Мислите си, че познавате този вкус? Забравете всичко. Днес превръщаме обикновения сандвич в истинско кулинарно изкуство. Това не е просто закуска, това е принцесата в целия й блясък. Тайната на великата принцеса е в златната пропорция. 60% чисто телешко и 40% крехко свинско. Само така постигаме онзи сочен, богат вкус, който буквално се топи в устата. Добавяме пресни яйца за копринена текстура и започваме магията с подправките. Малко сол, черен пипер и щипка ароматна чубрица. Самата душа на българската кухня. И накрая, обилно количество първокласен кришкавал за онази перфектна, неустоима златна коричка. Печем до съвършенство. Резултатът. Хрупкава основа, сочно сърце и аромат, който ще събуди и съседите.